Гост в гласът на специалиста днес е доктор Сибила Маринова, която е регионален координатор по донорство и началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение във Великотърновската болница доктор Стефан Черкезов. Мозъчната смърт е напълно необратимо прекратяване на мозъчното кръвообращение и мозъчната функция, включително на мозъчния ствол. По думите на доктор Маринова, пациентът, който е в мозъчна смърт и медицински, и юридически е починал човек, за разлика от човек, изпаднал в кома. В наредба номер 14 за медицинските критерии и реда за установяване на смърт е записано, че смърт се установява в два случая. При прекратяване на сърдечна дейност, кръвообращение и дишане и при мозъчна смърт. Тоест медицински и юридически пациент в мозъчна смърт е починал човек. А при какви обстоятелства най-често настъпва мозъчната смърт? Най-често настъпва при мозъчно-съдови инциденти. При масивни инсулти или масивни кръвоизливи. По-рядко при черепно-мозъчна травма. Но може да настъпи и при тумори, и при отравяния, например, при след кардиопулмонална ресуцитация. Добре, а какви са административните трудности в България по отношение на донорството? Питам ви като човек, който често говори по темата и именно по тези проблеми и пречки. Единственият според мен проблем е, че нямаме необходимата организация. Закона за трансплантация на органи, тъкани и клетки в България е добър. Но просто нямаме добра организация за донор-идентификация. И всъщност най-големия проблем в България е липсата на донор-идентификация. Тоест пациентите с тежко мозъчно увреждане, в мозъчна смърт, се пропускат. Все още ли даряването на органи у нас е тема табу? Не мисля, че е тема табу. Смятам, че хората вече имат достатъчно информация, въпреки че непрекъсната кампания сред обществото е добре да има. Но предполагам, че знаете, ние сами си направихме в Търново една кампания, започнахме през 2016 година, която имаше доста голям успех. И после стана и национална. Каниха ни на много места да говорим за донорство и трансплантация и мозъчна смърт. Така че не смятам, че вече е темата го. Тогава беше. През 2016 беше. Към днешна дата смятате, че вече все повече е открито се говори за донорството на органи. Една много деликатна тема, но вие като специалист и доктор, работиш в ситуации на донорски ситуации. По какъв начин се водят разговорите с семействата на потенциалните донори? Трудно. Всеки път е много трудно, много емоционално, защото сами разбирате, че в момента, в който трябва да обявим на близките, че техния пациент е техния близък, извинявам се, е починал. В същото време трябва да поискаме от тях да спасят други човешки животи. А какво е? Много е емоционално и много различно всеки път. Да, всеки случай е много индивидуален. А друго, освен информираността през медиите, какво може да направим ние хората относно донорството? Всеки един отделен човек. Това, което трябва да направим, е да разговаряме в семействата си по темата. Аз много пъти съм казвала, че ние в тези наши срещи, в които говорим за донорство и мозъчна смърт, не ходим да убеждаваме хората да стават донори. Ние им даваме информация, за да може после с тази информация те да отидат и да коментират темата в семейството. Защото дали някой е за или против,
Това е въпрос на убеждения. Но коментирайки темата в семейството, близките знаеки какво е желанието, после ако не дай си Боже се случи, им е много по-лесно да вземат решение, когато темата е коментирана. И последно, да дадем една статистика. Колко хора изпадат в мозъчна смърт всяка година? Около 10% от смъртта в интензивни отделения е мозъчна смърт. Това е доказано. Каква част от тези... От всички починали в интензивни отделения. И каква част от тези 10% стават донори на органи? Е, очевидно в България е много малка част. Ние сме с 2 и нещо донора на милион население и сме на последно място в Европейския съюз. Аз през септември бях в Атина на Европейския конгрес по органна трансплантация. И там между лекциите на едни големи екрани вървяха различни слайдове и се загледах в един слайд с една класация и беше за брой трансплантации на милион население в Европейския съюз. И разбира се, България беше на последно място. Леко ме досрамя. Благодаря ви много за това интервю, доктор Маринова, и се надявам с общи усилия да променим тези негативни, отрицателни статистики. А пък всеки от нашите зрители може да помисли по въпроса и да проведе един такъв разговор със своите близки у дома.